Вие ли сте момичета за работа? Да, съм за. Аз съм Кънчил. Наша Панчунка. Работил ли си като хостес с актьорка? Ами, не, дай шанс. Просто не дай шанс. Аз съм сигурна, че ще се справя. Много е хубаво, нали? Да. Е, сега се виж колко е готино. Виж, за да идваме през уикендите и да се откъснем за малко, да, супер. Обаче, за да живеем... Не. Водят към теб. Нощи направо прекалихме с пиенето, честно ви казвам, хубава, размазахме. Ама, кой ни е така? С Симона, двете, бе, се понапихме. Нещо сме се събрали да се пиеме. Абе, да ви имам проблемите. Ти пък на тебе ли си ня, само че се спи, айде, моля ти се. Ти пак ли за алкохол? Защо пиш толкова много? Защо съм се събрала с моята племенница, искам да пия. Внимайте с толкова. И двете стават и мега разкъпчета, нека пи. Обаче съм много гладна вече, Дани Михайлович. Аз ти да се оправям, защото днеска с Ясен ще ходим навън. От супер много време не сме ходили с Ясен никъде, затова съм измислила страхотна културна програма, само за нас двамата. И какво ще правите? Ами, мислиме вече, защото ни от много време не сме ходили, искаме на ресторант, на театър, да се разходим. Много яко, направо ви завидях, благородно, много гъзна. Много си скарпи. Ей, най-спенче! Хайде, че какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Чипса. Ей, Коки! Коки, забравихме. Коки, сори. Яш ябълки. Ще вземе после, яш нещо, портокалче, ябълка, банан. Слагаме на маска. Как така ще забравите? Как така ще забравите? Е, забравихме за това. Ябълка е много готин. Е така, като гореш на тънко. Абе, хора, едно нещо съм ви помолил да ми направите услуга, да ми купите чипс. Окей, и вие не може да ми вземете един чипс. Това е елементарно нещо. Тук има пет неща вътре. Сори. Не можахте да сетите, ми вземете един чипс. Аре, бе, уф. Дай да слагам маската. Айде, чули кой каза да ти вземе два? Е, добре, добре. Мене, ако питаш, трябва да взема да вземе един. Е. Чакай, ало. Ай малко по-сериозно. А какво го каза? Ама, кога сте слагали на закуска 15 чини? Гледай, по средата две чини и това е. Айде. Всяка сутрин слагаме толкова. Ей, веганче, ама сте се оляли с плодовете. Даже вече не мога да си закусвам спокойно. Постоянно трябва да гледам физиономията на баща ми. Теди? Да? Мисля, че днес ти трябва да миеш банята. Да. Да, обаче аз съм... Може да ми се да чисти, защото ми разположим едно корема. Е, хубаво, добре, като боли корема, някой ще заместиш и вие ме са. Съжалявам, просто... Що ми си? Що ми си, добре? Христо? Кой ще я замества? Как така? Е, боли е корема сам. Сила ли да я карам? Ще видим сега кой. Ще измисля. Ама, вчера говорихме с тебе. Ти какво каза? Тука никой няма да бъде с привилегии. Ама не става просто за привилегии. Боли е корема, момичето сам. Сила ли да я караме? Ами хубаво, и мене ме боли, и мене ми е лошо. И съм недоспал и така нататък. Ама мия чини и какво да направя? Коки, когато ще дойде на тебе цикъл, има такива пъти. Ти се нещо недоволство. Ама не, не, защото Христо сега в крайна сметка, то така излиза, че за едните може, за другите не може. Винаги ми обичаш да си харесаш тука на момичетата или какво? Така ли? Гледай сега, щом си толкова отворен, ти ще отидеш и ще измиеш банята. Аз да, не е. Това ще е компенсация за това, че закъсняваш. Аз ще имам да мия. Дърче, мама. Няма значение. И чините ще измиеш, и банята също. Сега, това е за компенсация и закъсняваш с сметките и с най-ви, с какво ли не. Какви си ги надърбил, бе? Я кажа, какво, и няма го коментираме повече. Ми не ми е приятно да го юркам така, но явно трябва да съм строг, за да има някакъв ред тук. Жора продължава да не ме търси, но и аз няма да му се обада.
каква е положението? Да, ти, какво ще правиш днеска? Някакви планове имаш ли? Вечерта. Какво правиш? Какво правя? Аз опитам да говоря с тебе от 15 минути, никой не ми обръща никакво внимание. Е, добре, не съм те чувала. Писах си с кончето. Значи много е, ма много е хубаво. Е така, седнали сме си сутринта на закуска, ти си чатиш, другата и тя не знам къде се намира. Какво толкова си чатите, нали? След малко отиваш на работа, човек, аз искам да говоря нещо с тебе. Ма добре, какво ти става? Ти си чатиш постоянно с Лазара, ама аз нищо не съм ти казала. Значи, Лазар е едно, той ми е гадже. Ти си запознал ния ден с Кунче Муче и вече не спираш да си говориш с нея и си чатиш. А, Кунчето ми е колежка и ми е приятелка, така че не разбирам какъв ти е проблема. Че кога ти стана приятелка? Абе, какво и става на стел, бе? Ще си чата с който си искам. Абе, ти за какъв се мислиш? За някакъв господи? Какво постъпваш по такъв начин? Ти добре ли си? Ще я се успокой малко, бе. Ма какво да се успокоя? Става, ма какво се успокоя? Какво да караш куки? Да чисти бан, само защото няма пари да си плаща сметките. Ти добре ли си? Какъв си такъв гадняк? Абе, не ми дръж сметка, какво карам куки да правя, бе. Ма чакай, Боби, никога не е постъпвал така с нас. Той ми е приятел. Абе, ей, момиченце, няма ти се обяснявам. Ти знаеш куки ги върши. Непрекъснато се прави на луд. Не иска да върши абсолютно никакви неща. Вчера ме лъже, че не трябва да участва в никакви списъци, че не знам си кой имал болести. Абе, какво ще си обяснявам още, бе? Ма извинявай, не мога да постъпваш така! Ти като топ си отворена, отивай ти чисти банята. Отивай да му помагаш веднага. А как ще чиста банята? Е така, заминай, нали си много отворена? Ма днеска не е мой ден да чистя! Не си слугиня, ама що се държи с мен и ме зачиташ и все едно съм ти баща, аз ще почна да се държа с тебе, както с всеки един останал тук. Ясно ли ти е? И като си толкова отворен и не искаш да чистиш банята, ще намериш пари, ще почнеш да си плащаш найма. Ясно ли ти е? Ма ти добре, сега къде ще намеря пари? Аз нямам работа. Както нямаш работа и нямаш пари, заминаваш и чистиш банята. Ясно ли ти? Няма да се обяснявам повече с тебе. Заминай веднага. Оф, ужасно ми е кофти, че се държа с нея по този начин. Обаче прох с добро не става. Тя е нетърпима. Оф, Стела, виж, скъсува ми се дръжката на чантата. Айде да ми дадеш твоето, че ще ми отива на това. Нямам друга. Фата. Не бе, аз нямам какво да дам. Нали кончето ти е приятелка, тя ще даде някаква чанта. Ти са сериозно ли? Да. Оф, не ми хубаво тогава. Еми малко тъпо постъпих, че ни дава в чанцата, обаче и тя сутринта ми би игнора и си влезе в стаята. Не е готино така. Не мога да разбера, защо трябваше така да ги... така и отреагираш? Какво толкова? Как съм реагирала, бе? Е, що ни дава чанцата? Ти цяло сутрин спа, нищо не ми каза, сега се събуди и реши да ми такова шити. Аре, моля ви се и на двете. Чакай малко, бре, какъв е проблема толкова много? Какво става? Извинявай, ако сутринта съм два по-разсеяна, просто си мисля някакви неща и... И съм се вглъбила явно и... Какво става? Просто и се ядосах на Зара супер много. Значи, от някои дни супер много ме пренебрегва, разбираш ли? Смисъл? Ми смисъл? Става новата си приятелка, постоянно си пише. Ето аз исках нещо да я питам. Въобще, тотален игнор. Нищо не ми казва, разбираш ли? Трябваше да й дръпна телефона от ръцете. Не знам какво става, но напоследък този дом има само карници и разправи. Да ново мечете с добре скоро. Ей, браво на Найден. Много хубаво. Много се радвам, че му върват нещата. Да, бе, браво. И аз много се радвам за него. Аз даже много време изобщо не вярвах в тая идея, дали ще се осъществи, дали ще му се получат нещата. А радвам се за него, че се развива и така нататък. Обаче нещата, които върват с тая слава, нещо не ми харесва, честно ви казвам. Мен без... А, добре. Без мляко ли искаш ти? Е, добре. Лъжички, захар, взимайте си. Ох, в интерес на истината, не знам защо толкова трудно го преживявам това нещо, обаче много, много ми е тегаво. Не мога да седа и да гледам как някакви момичета му се увъртат и едва ли не го целуват пред мен. В смисъл, представете ли си това как трябва да го търпя аз?
Много ми дойде, аз затова се напих, честно казвам, защото... защото не нямаш как да издържа тази вечер. Спокойно, той най-ден плюс това не е някакъв женкар да... Нали е с тебе и е сериозно момче. А честно ти кажа, аз най-добре те разбирам. Дани, като почна работа в Playboy, да ми ще беше по-хубав. Силно се надявам случката от снощи да е само изключение и да не се налага повече да търпя такива кифли около Найден. А нали си му имаш тупери? Не, мама, не знам до кога. Притеснявам се. Не мога да... не мога просто така да подмина това нещо, което случва около нея. Е, Любов, здравей. Здравей. Много си ми хубава. Да. Става, какво, за къде? Как се докъде си приготвила? А ти защо си облечен така... Планцук. Нали ще ходим на вилата? На мен кисне ми е смешно, разбира се. Чакай, как ще ходим на вилата? Еми, нали се разбрахме, че... Нали вчера ходи на вилата, днес ще излезем някъде навън, аз имам други планове. Е, добре, ще ги отложиш тия планове и ще отидем до вилата. Ема как ще ги отложа тия планове? Еми, що не? В смисъл, кай да отидем сега. Какво толкова? Ява за малко. Той сега иска постоянно да седим в тая къща, а тя на нищо не прилича. Представям си, като я оправим, сигурно ще трябва да изгнием там. Виж какво ясен е. Искам да ти кажа, че нямам намерение да седа в тая къща всяка свободна минута. Ама ти не седиш в тая къща всяка свободна минута. За какво става въпроса? Е, за какво става въпрос? Добре, имам дни отпуск. Вместо да отидем някъде двамата, да отидем на театър, бях подготвила някаква културна вечер да си направим. Отидем на ресторант след това, като всички нормални двойки. Ама няма да ходя на някакъв театър там да им дишам застоялия въздух. Искам да си отидем на вилата, да си поработя там, да си имам материали, които са дошли и трябва да си върша работа са. Фу да седа тука. Да, супер. И аз трябва да дойда там, за да работя като вол, докато имам отпуска, така ли? Ма няма да работиш, какво става просто? Стига глупости. Ма я се много ме дразниш тази къща, честно. Добре, защо не направиш един компромис и просто не дойдеш с мене? Аз постоянно правя компромиси с теб. Така ли? И какви компромиси правиш ти точно, че не виждам? Много добре знаеш, че постоянно правя компромиси с теб. Не, не правиш. Ето сега искам да направиш компромиси, да отидем някъде заедно, понеже не сме излизали от много на време, а ходим или в къщата, или както и да е. Обаче постоянно правим това, което ти искаш, не разбираш ли? Не разбирам. Виж та, ху. Ти си ходи на театър, аз ще си хода до къщата. Окей? Okay? Mm-hmm. Да. Защото ми писна аз. Само аз правя компромиси. А на теб ти писна? Да, писна. Добре. Ми, да. Добре, ходи си тогава. Няма да се занимавам с женски настроения. Имам мъжка работа да върши. Трябва да ходя къща да оправям. Е, не, въобще не ми се... изобщо не ми се чисти. Целият ми ден замина. Па и ставим училище трябва да хода. Писна ми вече. Оф, Кити, мислиш ли, че на мене ми се чисти, а? Мислиш ли? Мислиш ли, че ми е приятно? Ама его е. Просто не знам как да ти го кажа. Може би ще обида. Обаче баща ти е голям майняр. Честно ти го казвам. Спокойно, ще не се обижам. Аз го знам какъв е отвратителен. Значи, чуди се как да ни експлоатира. Горките ми ръце се протъркаха, но съм изгорял от препарата. Въобще разпадам се, имам и чини да мия. Не знам, протести да направим вече какво. Не знам. Ама знаеш какво? Това е много добра идея. Трябва да направим нещо, защото той е много честолюбив. Ако разбереш всички хора не го искат в тая къща, ще се махне. Абе, глупости, Кети, нищо не мога да направя аз, защото съм с последно предупреждение и иска да ме изгони. Освен това договора за найеме при него, моя и така нататък. Не мога, няма как да стане. Не, трябва да направим нещо. Трябва да направим нещо, защото това не мога продължава така. Знам, че сигурно страни изглежда гадно да искам баща ми да се махне, обаче аз имам своите доводи и за себе си съм права. Ами, по-добре ли да ме изгони? Аз нямам къде да отида, нито порка има къде да заведа. Абе, спокойно, ще застъпа за тебе! Ще застъпа с тебе, ти си ми приятел! Той от как така се държи с нас, извинявай! Ще направим нещо и ще го изгоним от тук. Сигурна ли си? Със сигурност. Аз ще кажа какво ще направим. Охо, стига, бе. Много си хубава. Чакай. Мерси. Бре. Виж, искам да ти се извиня за това. Не, наистина, съжалявам, че малко прекалих. Еми, нищо са. На всеки му е криво сутринта. Не, просто те знаеш, че аз се държа като детко. А и аз тази чанта, знаеш как дойдох? Не знам как се дошла, обаче... Моля да обърни се, моля. Какво? Искам да те видя.
Въобще не знаеш, че... Да, що не ми кажа, че с такива неща ходите? Еми, и кокчето е намерила време. То не е задължително кокчето и това червило, аз даже не мога да си го сложа. Ама да ми отива с униформата, искаш ли нещо? Да, може някакво сокче нещо, ако имаш. Добре. Добре, че Зара по принцип бързо ми прощава и не ми се обидила толкова за сутринта, само че само е много интересно къде е тая кунч. Въпреки, че по-добре, че няма. Ще хапнеш ли нещо? Какво ще ми направиш? Ама, слушай. Искаш ли? Не, верно ли? Някакво яко. Ма ще ми дадеш на мене си дърпа. Добре. И какво? Харесва ли ти тук? Ами, да. Много ми харесва. Някакво още ми е, защото съм на ново място, ама ще свикна. Ами, ми кефиш ли такова мъничко някакво и... Приятно е. Приятно. Имаш ли много работа, в принцип, не ли? Ами, има си, да. Супер, че Стела дойде да види къде работя. Дано да идва по-често. Знаеш какво, искаш ли до вечера да излезем? Защото, наистина, ти нито си, значи, нито си ми писала, нито абсолютно нищо, разбираш ли? Така малко по-женски, да. Ти очай, да го оставим за друг път, защото от вечера вече се разбрах с кунчето. Ама, нищо бе, всъщност, и ти можеш да дойдеш с нас. Ще станем трите приятелки, сме много яко. Няма си. Ще пропусна. Що? Ето ти за сока. Защото аз нови приятелки не искам. Искам си старите. Добре, нали ще ще ядеш? Добре, изчакай, какво правиш? Не, не. Нищо, че няма познавам тази кунче, супер много взе да ме дразни. Всяка една свободна минута на Заре е превзела и тя никакво внимание не ми обръща. Ма като искат си слият двете. Тук една подписка да подпишеш. За какво е тая подписка? За изгонване на Христо от квартирата. Моля! Защо? Ами защото ни измъчва. Айде! Кой измъчва? Дай да ти напиши тук името. Не, никакво име няма да ми пишеш. Може се не ме занимавай. Защо и защо трябва да го гоним? Не мога да разбера. Защото имаме проблем с него. Не забелязваш ли, че той се опитва тук да ни изгони един по един? Първо мене ме заплашва. После почвам да експлоатира и Кети. След това ще сте вие. Ще ни изгони всичките, защото иска да използва квартирата тук да си седи сам. Разбираш ли? Даже аз си мисля, че цялото друго. Това нещо с Боби, да, което го направи да, стратегия. Да. Разбираш ли? Да, да. С Калина претърпяхме на успех. Ама нищо. Има още много хора в квартирата. Стана Михайло, бе, мислих, че сме партия. И то беше ясно, че Теодора няма да е на вид. То на нея зора и е просто да е против мене, дори и да не харесва Христо. Боби, радвам се, че не си заминал още. Ти какво правиш тук? Ми, реших да отидем двамата заедно на същата. Да, бе, Боби, ама аз съм се преоблякал. Исках да... Виж, аз размислих. Исках да дойда с тебе и да си отидем на театър двамата, защото... Просто не мисля, че беше много разумно. Да, да, то и аз така мисля. Именно заради това, че не искам да се караме и не искам да... Да, ма, Калина, виж, аз знам, че прекарам прекалено много време на тази вила. Прекалено много внимание обръщам и просто искам сега да си отидеме двамата. Да, да, това... може да отидеме сега на вилата, а пък след това ще отидем на театър. Не, виж, наистина... Трябва да отидеме... Искам да правим това, което ти искаш.
Разбери ме. Искам да... Просто да почивня ти ден, да сме си само двамата, да се разходим на приятел, след това да отиме на ресторант. Виж. Не, ти виж. Не може да продължаваме така. Дай да се разбереме и двамата не правим компромиси. Дори сега, нали, защото искаме да правим един за друг нещо, но пак никой не отстъпва. Добре, хубаво. Обаче сега аз трябва да се преоблека. Ти си готова за сега, ама виж аз как съм с панталон, нали са. Поне хубаво си облека някакъв фанс клюш. Чуден съм, да. Така ще цепа дърва и ще оправя там. Добре, преобличи се и тръгваме. Добре, айде да хомер се облека, иначе поменяш. Наистина ми стана много мило, че и аз не иска да отидем на театър, но предпочитам този път аз да направя компромис и да правим това, което на него му харесва. Тара! Аз колко път ти казвам да го правиш този скапан климатик? Умирам от студ в момента тук. И погледни, всичките ти дрехи, мръсни, гадни са тук. Ако дойде някой човек, какво прави? Да, бе, не съм мръсни, въобще не съм мръсни. Той че заби това кук. Добре. Какво искаш от мене? Ще ми кажеш ли човека за ролбара, кога ще дойде? Ето, виж си сам. Ето. На този забил компютър, а провери, виж дали можеш сам. Добре, каквото и да съм направил, извинявай, няма да се повтори повече. Нищо не си направил ти. Аз съм перфектен. Не, не си. Добре, какво става? Его, в 5 часа ще дойде. Човек. Кажи, какво става? Нищо. С Зара се скарах. Защо се скара с Зара? Защото почва да ме дразни вече много. Пренебрегва на мене. Намери си нова приятелка, там, нали, като почна новата работа и все нещо ми говори за някаква приятелка, кунче, кунче, мунче. Все с нея излиза. Седим на масата сутрин, закусваме и тя седи и си пише, разбираш? Добре, Зара, не мога да си има приятелки или какво? Ниче не мога. Ти не я ревнуваш повече от мене. Ми да. Ти мен не ме ревнуваш изобщо. Ми... Не ми даваш поводи. Ми ще давам. Не, сериозно, тъпо ми е много. Как мога така да си пренебрегва приятелите? Имам предвид, окей, намерил си нов приятел, няма лошо, ама мен въобще не ме отразява вече. Преди си споделяше с мене, сега такова, сега нищо. Добре, говорила ли си с нея? Не. Еми, говори. Какво да говоря? Здрасти, ревнувам те. То не е точно така, ама тъпо ми. Не знам, според мен трябва да поговорите. Иса, и аз си казах, айде да излеземе, нали, някъде, до вечера пак ще излиза с нея. Викна ли те? Има отряза. Ми, викна ме, ама... Еми, отиди. Ми, няма, не искам да хода. Та не я харесвам, нищо няма познавам. Е, може па да не е толкова лоша, да е... Със сигурност е по-добре от Зара. Айде, отиди. Уж си помисля. Нищо не казвам. Искам ми да поговориш с нея. Добре. Знам, че Лазар има право и че трябва малко да си приглътна егото, обаче и Зара трябва да направи нещо по-въпрос. Не може да се държи така. Ама ви между другото си приличате много. И в характер, и в някакви други неща, в истории, дето си ми разказвала. И какво си била? С по-възрастен мъж от мен, нали, не съм била в секта, не съм спала с пастора, ама, нали... Е, спокойно да, нали си говорим... Какво толкова, нали? Какво толкова ще си казал ти? Е, нищо, просто изподелих. Изчезни. Пусни ми, изчезни. Ще не искам тежно. Ако имате нещо да ми казвате, някаква подписка за напускане от квартирата. Добре, ако искате да напусна квартирата, елате ми обкажете в очите, защото трябва да ни пуска някакви бележки и под вратата. Това тук е моя подпис и аз твърдо заставам зад мнението си да се махнеш от квартирата. Така ли? Защото иди с квартира. На който не му изнася, плаща си куфърчета и си заминава тук. Христо няма да мръдне. Така че повече не искам нито от тебе, нито от него такива глупости. Това са ни съседите, за които ти разправях. А, здравейте, аз съм Калина, много ми е приятно. Емилия. Калина. Тук ни съседи отдолу направиха такава сватба. Традиционна, български обичаи, бяха с носиите. Много беше хубаво. Не ми е ясно, че искаш да живеем тук. Ясно ли, обаче от сега ти кажа, че това няма как да... Лазар е едно. Той ми е гадже. Ти си запознал ния ден с Кунче Мунче и вече не спираш да си говориш с нея и си чакаш. А, Кунчето ми е колежка и ми е приятелка, така че не разбирам какъв ти е проблема.
от някои дни супер много ме пренебрегва, разбираш ли? Смисъл? Ми смисъл? Става новата си приятелка, постоянно си пише. Ето аз исках нещо да я питам. Въобще, тотален игнор. Нищо не ми казва. Разбираш, че аз нови приятелки не искам. Искам си старите. А ти защо си облечен така... И... Планско. Нали ще ходим на вилата? Но мен кисне ми е смешно, разбираш? Чакай, как ще ходим на вилата? Еми, нали се разбрахме, че... Нали вчера ходи на вилата, днес ще излезем някъде навън. Бях подготвила някаква културна вечер да си направим. Отидем на ресторант след това, като всички нормални двойки. Ама няма да ходя на някакъв театър там да дишам застояли въздух. Искам да си отида на вилата, да си поработя там, да си имам материали, които са дошли и трябва да си върша работа са. Не може да продължаваме така. Дай да се разбереме и двамата не правим компромиси. Пога как мога да караш Куки да чисти баня само защото няма пари да си плаща сметките? Ти добре ли си, къв си такъв гадняк? Абе не ми дръж сметка какво карам Куки да правя, бе! Ма чакай, Боби никога не е постъпвал така с нас, той ми е приятел! Той е много честолюбив. Ако разбереш всички хора не го искат в стайка, ще се махне. Една подписка да подпишеш. За какво е тая подписка? За изгонване на Христо от квартирата. Моля! Водят към теб. Бече, много се радвам, че дойдохме. Ще се гласи да това, ще? С мене, са ще виж колко ще си прекараме. Ще оставя да готвиш, аз им да се свърши още някои работи. Нацепил съм дърва и виж само, гледай, спри. Хубав въздух, нали? А не долу като София на този смок да седим и да дишаме глупостите. Да, много е приятно. Ими да. Също виж колко се прекараме. А тук, леко, ована съм. Ама ето от тук. Ими, да, не. Аз знам пътя вече. Къде знаеш, че ще се прибиеш тук? Виж. А. Тиква. Та, тиква знаеш от кой? От кой? От сейте. Ей, виж какво нещо е. Вчера се запознахме, казах им, че днес пак ще дойда и са оставили подарък. Красота. Това ще ги направим тия тикви. Знам една много хубава рецепта, Блага ми каза, за такава тиква с крем карамел. Обаче пък не сме взели мляко. Ма няма и захар. Не, една. Мога да ходя да взема захар от тех. Абе, къде ще се... Да, са и захар ще взема. Мисля, че тикви ни донесли хората, са и захар. Добре, виж. Мога да направя много вкусна тиквена супа. Ема, ти можеш ли да правиш тиква? Как, супа. Бе? Как? Супа от тиква можеш? Да, яла ли си? Яла съм като дете, ама... Сега ще видиш каква супа ще направя. Компромисът си заслужава. Щом я съм щастлив, значи и аз съм щастлива. Тя е кончето мен, ама командори, особено в случаите, ако знаеш какво е, подреди това, подреди онова, тя обича малко така. Е, чак пък да те командори, но не те командори, но и трябва да се научиш, да стане перфектно. Ама ви между другото си приличате много, и в характер, и в някакви други неща, в истории, дето си ми разказвала. Кале, ти, да, с коли обичаш да се занимаваш, дрифтове. Е, дрифтове не чак високо толкова. Високо скорости. Не точно, ама като бях по-малка, просто правих пълни простоти, била съм с много на подходящ мъже, по-възрастни от мен. И какво си била? С по-възрастни мъже от мен, нали, не съм била в секта, не съм спала с пастора, ама, нали... Е, спокойно да, нали си говорим... Какво толкова, нали си говорим? Какво толкова казал ти? Е, нищо, просто изподелих. Изчезни. Ще не искам тежно. Е, не. Принципно аз съм най-голямата шматка, толкова излиза, че кунчето е по-голяма шматка и от мене. Изобщо не знам как ще се оправям с тела. Леле. Направо е... Ела да пробваш. Ела. Идвам. Тя е салатката, е готова. Бързо. Чакай да си взема лъжичка. Бързо да видиш за какво става въпрос. Еми, не чак толкова топла. Много вкусно. Точка. Не знам.
Има. Яди се утриш. Много хубава супата. Нали? Аз ти казах. А, здравейте! Здрасти! Здрасти! Здравейте! Какво правите? Заповядайте, влизайте! Да. Не, не, ние просто дойдохме тук една пичица съм умесила, за добре дошли, разбрахме, че ще идвате и... Това са ни съседите, за които ти разправях. Здравейте, аз съм Калина, много ми е приятно. Емилия, Калина. Ама, шум питка сте донесли, давай направиш ли си, не искаме да ви притесняваме. Вземете да хапите, за добре дошли. Ама няма кой да ни притеснявате, влизайте. Да, тъмън, нали ви ни оставихте етиките, нали? Да, така, какво са направи много хубава супа, давай влизайте. Добре. Има за всички. Настанявайте се, заповядай. Да, я пускам да взема тази. Ето, заповядайте. Е, много добре изглежда, правда. Ей, браво, чудесно. И с Калина вече се запознаха. Мисля, че това е началото на едно страхотно приятелство. Хайде, Чакайте. Аз гледам, че си почна ремонта. Да. Вече. Да. Планувате да се нанасите окончателно. Ами ние няма да се нанасяме. То по-скоро като за вила. Ще идваме веднъж... Благодаря ти. Месеца, седмица или... така, през уикендите само. И аз така си мислих в началото, обаче виж какво стана. Заживяхме си тук. Да, вече правим по-сериозни планове за дечица. А така, браво. Ами няма да... Тук доста. Да, съвсем по-различно в големия град. Просто то трафик, то смог, ужас. Ама как така да се нанасяме тука? Ясен, какво има говорил на тия хора? След като си тръгнат, ще си поговорим с него. Подписка за изгонването ми от квартирата. И всички са се подписали. Да. Абе, хора, какви сте глупости тук са? Некви подписки. Ако имате нещо да ми казвате, неква подписка за напускане от квартирата. Добре, ако искате да напусна квартирата, елате ми окажете в очите, защото трябва някой да ми пуска някакви бележки под вратата. Чакайте, това са на колко глупости. Това е днеска. И се описваше да ни агитира да подписваме с теб, но искам ти кажа, че никой от нас не се е съгласил. Това подписваме. Ти си я подписи. Чакайте малко. Вие сте обвинявали Коки, защото идеята беше изцяло моя. Това тук е моя подпис и аз твърдо заставам зад мнението си да се махнеш от квартирата. Така ли? Защото иди с хартия сам, това ни лъжи пред нотариус. Ама това са на колко простотиите. Това са тъпоти. Не знам, що е Кети. Въобще... Не знам, сега разбирам за това даже. Току що каза Кети, че да, ти... Ама колко идва днеска при мен с това и ме казва, добре, хора, кажете ви какво мислите. Ако се си нещата... Моля ви се, взима една бия. Сини, аз имам нещо на преди, че оправя нещата. Да, не си страшен пиш, но се казвам. Това, че другите нямат нищо общо с подписката, не ме прави много-много щастлив, защото собствената ми дъщеря иска се махна от тук. Няма се притеснявате. Ремонта на нашата къща отне може би 6 или 7 месеца. Ако не и повече. Ами... Така че... Абе, работа си, да ти кажа, аз... Виждаш ли къща как отвънка? Има си работа, обаче едно нещо най-много ме притеснява. Абе, мазето. Стара къща е, не знам основи как са, долу ми се вижда малко паянто, едно мисли. Ако искаш, може да слезаме да видим, защото ще имахме проблем. Да? Ела, да ти покажа. Вие, мина годежа, сега мислите ли вече за сватбата? Определихте ли дата? Ами не, дата не сме определили още. Решихте ли къде ще бъде? Ми, не, да ти кажа, не сме имали време да мислиме, защото не е на работа и не сме стигнали до там още. Ами ето, защо не го направите тука? Виж каква е хубава идея. Айде да не е във вашия двор, че е много под наклон. При нас голямата поляна, ще опъним едни маси, ще се съберем всички. Да. Еми, някакси май не съм си я представила точно така сватбата. Не знам, може би с по-малко хора, такова някъде на
на бар нещо, 20-30 човека, не някаква... Е, сега скоро тук едни съседи отдолу направиха такава сватба. Традиционна, български обичаи, бяха с носиите, много беше хубаво. Mm-hmm. С едни маси, много хубаво се получи. Ще ви запозная, да. Тя ще ти разкаже всичко, така от първа ръка. Добре, аз обяснявам, че няма да се нанасяме. Тя ми говори за сватби на село. Няма как да стане тая работа. И, ще видиш. Ето, да. Видя какво е. Не знам, мисля, че ще има, ще се трябва работа. Не знам, нашото мазе беше по-зле. Не мисля, че е някакъв проблем. Да, беше по-зле наистина. Ми не знам, ще трябва някакси да го поправя. Ако искаш, ще те свържа с моя майстор. Той е тук местен. А, така. Да, той е почва от покрива, ни прави човека. Uh-huh. После видя мазето, каза не, зле да се укрепи това нещо. Еми. И аз съм доволен. Като това е хубаво. Няма проблеми някакви. Това е хубаво, това ще ме запознаеш тук с хората. Да, трябва да се направи според мен. Няма проблем. Любов, виж какво намерих долу. Е, мисля. Още си мина. Браво. Поразтършувахме се малко с него, разгледах де. В това шкафчето с дете не можехме да го отворим. Сеш? Да. Айде да си налеме малко. Айде. Така, чай да ви даме чашки. Ето, виж ги, прекрасни хора. Даже Методи ще ми помогне да оправим мазето. Просто всичко се нарежда перфектно. Остави ме! Какво правиш, бе? Какви са тия слушалки? Ай, сядай там. Сядай веднага там. Абе, какво сядай, иска слушам музика, сядай, бе? Сядай. Какво, бе? Сядай, не ми викай какво. Как им се стивите с работа двамата? А? Кой ти е? Какво е подписка. Това подписка? Каква е тази подписка? Не ми е такава. Ти какво имаш за 200 в тази глава? Ай, тя няма, тинейджерка. Ти имаш ли, бе? Дърто мангар е станал. Това ли ти е признателността към Боби? Нали уважаваш Боби? Нали уважаваш решението му? Какво беше написал той в писмото, бе, Коко? Какво беше той написал? Кажи ми. Той каквото е написал... Какво е написал? Какво е написал, обаче, да питам? Не ми обаче, говори! Ама защо тогава Христо не се държи така, както Боби, бе? Защото Христо не е Боби. И Боби не е Христо. Ами точно заради това е Боби. Всеки човек е индивидуален. Ти, Христо, не те е накарал да направиш едно нещо, което да не е против волята. Разбираш, той те накарал да сплатиш сметки, накарал те да изчистиш, накарал те да измислиш неща, които ти трябва да ги правиш, никой не ти е длъжен. Ами на тебе, какви са тия подписки? Баща ти е това. Да не е филанкишията. Ще го гони. Виж, ти ще го гони. Откъде го гониш ти? Откъде? Че човека дава всичко за тебе. Всичко дава. Залка се достатъчно ще изкара да нахрани тебе. И ти го пращаш, ами той ти баща, само него имаш. Станало нещо, станало, майната му. Ами подкрепяйте се, разберете се. Само него ти е. Утре ще вземе да му стане на него нещо. Какво правиш? Мислиш ли с тази глава още? Или ти е само да се дупчиш пирсинги? И да се правиш на мумия? Искам и двамата да разберете едно нещо. На който не му изнася, фаща си куфърчета и си заминава тук. Христо няма да мръдне. Така че повече не искам нито от тебе, нито от него такива глупости. И това не знаеш къде се обзавреш. Нали? Запишете се, Акова. И ти? Защото как съм ти приятел, така ще спра да съм ти приятел. I've trusted my feelings for far too long and they've always let me down. Стела. Не, оставям. Виж, ужасно, не искам ужасно да говоря, много съжалявам. Наистина не съм го казала с лошо или да те злепоставям. Просто, като сме си споделяли, явно съм се изпуснала в някакъв момент. Явно си си изпуснала. Не е било... Такива неща явно... Лекичко ли си изпускате? Ти за целия ми живот си говорила. Ти знаеш... Моля ти, слушай ме и ми прости. Ма, добре, какво има да ти прощавам при положение, че аз за тебе на някакви непознати хора хода ли да говоря? Какъв ми бил живота, какво съм правила, каква съм била? Ти целия живот си разказала. Нямам никакво оправдание за това, което съм направила, но наистина страшно много съжалявам.
И не стига това, че... Не стига това, че през цялото време вие явно сте ме обсъждали. Не сме те обсъждали. А пък ти дори с мен не говориш. Виж, ти говориш с нея за мен, обаче с мен сутрин едно здраве не си кажеш легото. Ти някаква идея имаш ли те в последните три дена с какво съм правила? Нещо съм ти казала, съм ти споделила. Примерно, ако съм се скарала с Лазар, какво съм правила на работа? Някаква идея имаш? Ето, мълчани. Това всичко говори. Някаква повече си кажа. Добре, стига. Моля те, прости ми. Наистина не съм го казала нарочно. Добре, за какво ми биеш игнора така? Аз какво съм ти направила? Игнора, не е вярно. Ами? Какво? При положение, че ти не говориш с мене. Намери си някакъв нов човек и край ти, като си имаш гадже, не стана така. Някакво момиче намери и край, и вече аз не съм ти приятелка. Не е вярно, изобщо не е вярно. Просто разбери ме, че откакто си нямам гадже, се чувствам адски самотна. Галя постоянно беше с Жоро, ти с Лазар, аз като дойда при вас, само ви свети и се чувствам супер излишна. В апартамента няма с кой да си говоря. Добре, точно си ми го казвам. И просто, като се появи Кончето, и ми стане интересно, защото тя е добро момиче и си споделяме някакви неща. И ми е колежка, смисъл, нищо да не си говоря с нея, ли? Виж, аз... Знаеш, че ти си ми най-добрата приятелка и няма кой да те замени. Моля те, прости ми, наистина не съм... Не казвам, че не може да имаш други приятелки или нещо такова. Даже това е много хубаво. Аз не знам, че се чувстваш така по този начин. Нали? Можеш поне да ми го споделиш, но... Ти много добре знаеш, че аз, примерно, като се слизам с Лазар, винаги поне викам те. Знам, че ти е тъпо, защото... Нормално ти е тъпо, че си сама. Обаче... Тъпо ми стана просто, като ми би така игнора. Аз нямам против да си имаш приятел. Извинявай, ако и аз нещо съм ти направила, ма... Ми, аз извинявай за това и че наистина така съм те накарала да се чувстваш. Не е било нарочно. Но още веднъж прости ми, наистина страшно много те обичам. И аз те обичам, ама, значи, искам две седмици безплатно суши. На корен. Веднага. И сега една. Цял месец. И да си посмяла да кажеш на доставчика на пица каква съм и какво съм, ще бия тогава директно. Ще му звънна. Тигана. Няма. Добре, ще Зара се изяснихме, защото тя наистина си ми е най-близката приятелка и не мога да живея без нея. Как да не ти хареса такива хора да си се сели? Жизнени идеали, пълни си живот, добри хора. Mm-hmm. И питка ни носят от, е така, от нищото. Подаръци ни остават. Да. Как супер, аз така се радвам, че просто това са добри, хубави хора, с които просто трябва, няма как да нямаш кота. Е, това е живота, аз се обеда. Е, това е живота, казвам ти. Добре, обаче аз не мога да разбера ти, що си мислиш, че аз не схващам тук цялата тази история. За какво си ги поканям тия хора да дойдат и уж случайно. Не ме ми е ясно, че искаш да живеем тук. Ясно е, обаче от сега ти кажа, че това няма как да стане. Нарочно ги караш тук да ме разобеждават. Колко е хубаво живота на село, как деца. Значи мисля, че оговорихме това вече. Няма да живея тук. И ако продължаваш по този начин да ме караш и да ме разобеждаваш, даже и през уикендите няма да идвам. Ама ти какво си мислиш, че аз имам някакви конспирации тук да те накарам да идваш да живееш постоянно тук, ли? Ами да, точно така изглежда. Ама глупости, а дори те, виж, те са видяли, че ние сме дошли. Никой не им е казвал, нито съм им казвал, нали, в колкото са сме. Това откъде е живота? Знае тогава, че това... ще се нанася? Ми казвате ми, вие ето ще се нанасите. Еми така са подразбрали хората са, откъде да ги знам? Подразбрали са. Еми да, mm-hmm. Като сме си говорили вчера, сигурно така. Слушай, това е живота на село. Хората идват на гости, когато им скимне, защото не когато мисля, просто съседи са ти. Това е живота на село, разбираш, а не в София се оговориме други ден, четвъртък, 3 часа и така нататък. Това е добрината на хората от село. Много съм разочарован. Наистина. В порото на къща пак на село ще живея. Ако Калина се навие, още сега даже щяхме се нанесем. Виж, аз не искам да те карам на сила да правиш каквото и да е. Не искам да те карам сила да имаш тук. Дори и да трябва да работиш. Знаеш, че аз мога и
и сам да свърша повечето от работа, така или иначе. Но, наистина трябва да разбереш, че аз ще съм тук не само през уикендите и почивни дни. Аз ще съм тук в почти всеки удобен момент, който мога да намеря, за да мога това нещо да го свърша възможно най-бързо. Защото къща е, виждаш, има нужда от ремонт, обаче за да се ремонтират, човек трябва да е тук. Как така ще си тук през повечето време? Тоест? Еми, просто ще съм отдаден на цялото това нещо, на реставрирането на тази къща, на това да ни е уютно. Отдаден, и да... Добре, обаче работата? Еми, някакси ще ги нагласа нещата с работа. Не съм се замислил за това. Просто разбериме, че за да можем да, дори да си идваме само уикендите, трябва това нещо да се свърши. Ето, чуваме този 5-6 месеца, че и повече сигурно има от него, да си я направят както си трябва, за да мога да е спретнато, уютно и да се направи както всички хора си направи. Просто да им е комфортно. Искам като дойш тук да ти е хубаво. Ама не ми е тъпо, че няма да те има. Аз искам да сме заедно. И аз искам да сме заедно. Обаче не искам да те карам на сила някакви неща да правиш, които не искаш. Разбери ми мене просто. Не искам да го направя това. Добре. Окей? Mm-hmm. Много тъпо, че си ясен трябва да бъдем толкова време разделени, но щом за него е толкова важно, ще изтърпя този период от време. Ма не знам какво да му кажа. Като си ги надробил... Айде. Става малко таките на глава, не мога да изляза. Не можах да убедя да се извини. На баща се, ма ние на сиралата. Поне колко убедих да се извини. Ице, малко да поговорим с тебе, може ли? Да, бе, няма проблем. Казвай, поне. Абе, тук с колко... Айде. Нищо няма да му казвам. Абсолютно нищо не искам да му казвам. Ко стана, бе? Чакай малко, бе. Нищо пива и биричката. Оставай, Муцане! Бащицата има един негов човек с заведение. Абе, заведение, местенца, братле, ама много разчупано, такова арт готино е. Да. И го дава под найем. Ама са наемателчето напуска, братле, изнася се. Да. И можеш да го видиш. Тук, виж, си е събрал багажа след някой друг ден. Ти си тъп, защото Леля Мария, ти като си била малък и те е направила крехък, ти се държиш като се е носи някакво момиченце. И тя е виновна. То не си виновен ти, ама не може така. Разбираш ли? Защото и аз също имам проблеми. И аз имам дразги, и аз имам караници, състания и така нататък. Обаче аз падам и ставам и продължавам да се боря като истински мъж. Са, от доста време със заедното не знаем какво е този апартамент. Нали, тебе не ти хрумна, че може да ти собствен... Защото няма какво да крия. Просто неговия начин на изразяване на емоции е ужасен. Ела, тогава живеш при нас.